че? Гледайте пак. То То нещо беше ниска. Да сняга. Чай ще. Няма да използвам диамантен какво ще меч. ни кажеш всички Ще наведнъж? легнеш. Какво ще кажеш всички наведнъж? Шли? Как мога така? Не можеш. Ще пари епизод ще качим. Не. Колкото можем повече. Колко? Всички даже. Това не се качи? Не знам, зависи от интернет. Вот е точно до утре, така че... А? Вот интернет е точно до утре, така че може... Дайте го дитера. Ето го компютъра. Да. Това е монитор да се канал. Да. What? What? Айде, скелет, стели по зомбите. Мале, това зомби хищни ли се дени? What? Вилич! Никъде ще има вилич, аз ти го казвам. Ако не вилич, То сигурно ще е празен от толкова много зомбите. Даже може да има и спаунер. Да проверим все пак. спална, няма как да е едно това. Има, виждал съм. 4. Стига да имаме за лък. Жени, как ще На спаунера аз съм сигурен за спаунера. Крипър! Майка ти. Само не знаеш всяка биш бруната. Броята нема си скабилезно. Ще си скъби, я виж. Ще да го би, ти ще виж колко не скъби. Да виж, мобовете пак се чуват. Виждай. Ще видя. Виждай колко много е скъпа. Това бата. Сега да ме нападат зомбите. Какво Мале, сигурен съм за спаунера. Аз ти го казвам. Сигурен. И 6 лева. Виж сега, виж. Виж колко бързо съм го. Виж? Може? Но нищо имаш яко айна, ще си направиш нова. Какво ти дрена? Меч, тази има видях. Като меч. Си, това го тия крипър я баба. Мале! Мале, хляб крипъра да грънтне изведнъж. Така е. Както на мен ми дъгнаха 4. Аз почвам да дъма меча. Ела нима. Ела нима. Това време се целил. Аз ще ги викам отдавна да го направим това. Ти не. Аз се Зато победим. бе! Нима убихте край. Айде, мъц. Бягай! Бягай, бе, го педър! Убихате край! Мъртъв си! Леле, мале, айде, болята, всичко замина. Призови се. Призови се. Призови. О, Боже, какво натискам. Нищо, ще направим. Ако игра, виж. Ще направим нови. Бате, аз където и отида скелети. Аз ти викам, тук трябва да има спаунер. Ти ми викаш. Не, има село. Има село. Не е като да ми ти е такива. Вот там некъде на островче. Стихи! Литрат. А? Литрат. Е по-готино, окраса. Не се стърчи. Трябва да бъдем точи. Да. Аз съм забелязал, че още вземеш. Това ще е последният епизод, хора, нали им предвид. Не е последният ми Днес. Да, днес. Защото не мога така, аз не съм писал епизода да кажа аз. Това сигурно е 8 9 Не знам. 5 и 6 може. Глупости. Не знам нека там. Опа, диамантен меч! Ожени се за него и ще ти го открия. Да.
всички. Аз се жали. Формача ще читаш. Ама пада. Това да го разгледаме паша. Поне ще взема същите експита. Без чилевато, без казах читаш. Ти се носи като... Аз читвам. Кой си взе диамантите? Ви диаманти, бе. Ти, диамантите. Те диаманта си взе. Не, аз ги намерих, бе. Да, но после как си ги взе? Да, бе. И аз си ги взех, ама не съм ги читнал, нали, бе? Ма ги взеха с чит. Как съм ги взел с чит, бе? Чита си взе и си вземаше 5 диаманта, бе. Лъжец. Хората ще го потвърдят. Всеки видя, че читна и взе диаманти. Защо не взел диаманти? В миналия епизод взе диаманти. Как съм ги взел диаманти? Какво съм взел читал диаманти? Да, чета, да, чета, но все пак, защото няма шанс да ги намеря. Ти намери... Ко? 3 стака демералди. Знаеш ли какво? Да. Казвай какво имаше. Имах диамантен меч. И диамантен меч. Имаше броня. Да, бронята. Друго. Имах една кирка, желязната. Имах храна. Кирка и една желязна. Имах такова. Имах торчове, храна. За храна колко? Нека 11 взе. Къде ще се? Да, 11. Имах първо торчове. Да, торчове. Колко бяха? 50. Не, 32. Ако не. Сега ме не стака. Имах паяжини. Имах 6 паяжини. То са два повече. Взехме ли? Да. това беше? Имах и паяжини, стрели, семена. Имаш и палко дърво, направо ще го направя на лък. Да, и лък. Да, и лък. Лата. Да, направи лък. Ох, боже. Чай аз ще го направя. Лък ли? Направя лък и взема. И стрели имах. Колко? 3? Не, повече. 6. 6. Стига. Колко след си Да, 20 стрели, това е. 20 стрели ще взема. Аз убих един червяков червяк. И така. Да, то. Имаш си. Да сложим броня така. Хора, кажете, че сме честни. Начиваме, това не е чист, просто загубихме сядателите. Да, този да се следи за пак Да. Така не сме черно. Първо да се намерим къща. Пак ли, бе? Живот. Не, това стана зимен бал. По планината. Къде му съм прави скал? Не. Къщичка. Таш. Сега. Няма такова. Това така не беше. Имам чувство, че сме се изгубили. Аз Много надалече. си много яко чувство, че съм зимен бал. Не, малко този зимен бал. Махам се да търся друг банан. Особено се бавим. Ето се. Трябва точка. Но да пък попатя овцека. И аз обърна малко. Пати овцета, бе. Разделиха се, но да пък. Така избега. Къде ми? Това е зелено. Един начин е в момента да умеем, после да си вземем всичко. Искаш?